Здравейте на всички! Правя това видео много накратко. Искам да ви кажа, че изчаках умишлено да минат ден-два след екстремното ми преживяване до Черни връх, за да мога да съм убедена и да съм сигурна. Значи, в неделя направихме един преход до Черни връх. От Морените се качихме нещо от сорта на 10-10:30 тръгнахме, качихме се до Черни връх и оттам слезнахме по един по-обиколен маршрут през Конярника, Хижа Комата и Златните мостове. Като цялото това нещо продължи за мен лично до 5:30 след обед, при вечер. След което чаках още един час автобус и още един час се прибирах до вкъщи. Но все едно, аз така или иначе през целият този преход не успях да си почина никъде като хората, не успях да ям. Бях на празен стомах, изядох няколко форми по пътя и това, което всъщност направих, беше да пия основно много силно алкална вода, която е с 11,5 pH. Това е живата вода на канген ионизатора. Това нещо така ми даде енергия и сили. Някъде около 700-800 грама бях изпила за целия ден. Разбира се, вечерта продължих да пия от нея и на следващия ден сутринта също. По принцип тази вода е 11,5 pH. Тя не е питейна. Тя е изключително силна алкална. Пие се само в определени ситуации, определени случаи. Не може така човек да си пие както си иска, когато си поиска. Нейната цел е да неутрализира киселинността на средата, в случая на мене, на моя организъм. И аз почти бях сигурна, убедена, че ще има резултати, но все пак изчаках, за да мога да съм сигурна. Това, което се случи, всъщност, миналата година аз имах 2 операции. През миналата година не съм спортувала, не съм тренирала нищо. Физически натоварвания, упражнения, да не е 0, но много минимални. Мускулна треска не съм имала. Те са били такива натоварванията миналата година, че мускулна треска аз не съм имала. И очакванията сега бяха да съм с жестока мускулна треска, но нямаше такова нещо. Не знам как да го обясна по друг начин. Снега горе на Черни връх беше минимум до коленете. В някои случаи потъвах в преспи, които ми стигаха до хълбока. Аз по принцип си залитам. Сега, който гледа това видео и ме познава по-добре, като последния ми инструктор Руслане, знаеш, залитам на равна зъбя. Седам си като спъната много често. Представете си там как съм ходила в този сняг и в тия преспи. Хората около мене ме гледаха изключително притеснени дали ще успея да оцелея. Но оцелях. Нямах нито котки, нито щеки в тия условия, нито снегоходки. С собствена мускулна маса, която на 0, след една година липса на тренировки, на спортни дейности активни. Така че единственото нещо, което ме спаси, беше тази вода. И да няма мускулна треска след това. Това се случва неделя, днеска сме вторник. Аз изчаках понеделник умишлено. Ето днеска сме вторник, обяд, обедно време. Аз нямам никаква мускулна треска. Така че хора, канген водата и канген ионизатора вършат чудесна работа. Човек не само, че инвестира в своето здраве с канген ионизатора, но ползвайки го редовно, понеже той произвежда 8 вида води, ползвайки тези води редовно в ежедневието си, самия ионизатор се самоизплаща. Защото вие ще спрете да купувате много от например козметиката, много от
лекарствата по аптеките, които са, например, за уши, нос, гърло, нали, аспирини, примерно, за след тренировка, нали, за възстановяване на мускулите. Много често главоболие, нали, се получава. Ето, майка ми скоро, нали, имаше такъв случай. Тя е на 72 години, прибра се от Англия и след полета я болеше глава. И от самия полет, и от часовата разлика, и от възрастта, нали, болеше глава вкъщи. Дадох и да пине 2 пръстчета от тази вода с 11,5 pH и главоболието им мина. Нали. Така че, да, ползвайки водата редовно в ежедневието си, нали, освен за пиене, можете да готвите с нея, нали, да си почиствате храната с тази вода, получавате качество и в храната си. Защото на достъпни цени, които са по веригите масово, без да давате излишни големи суми в супермаркетите, които са за биохрани, нали, специално и екологични храни, това, което си купувате от магазина за храна на нормална цена, обработвайки го и третирайки го с канген вода, вие го правите екологично чисто. На всичкото отгоре, след това готвите тази храна с такава вода. Така че, нали, просто за козметика специално съм ги изчислявала, че са около 930-970 лева на година се спестяват от козметика. За другите неща не съм смятала, ще седна, ще ги сметна и за тях, гарантирам ви, но просто аз не виждам причина и основание човек да седи и да се колебае. Ако не от мен, то от някой друг дистрибутор, нали? Но свържете се с някой, който може да ви предложи тази услуга, да си закупите канген ионизатора и действайте. Действайте, защото времената, в които живееме, са тежки и нездравословни, особено за нас, които живееме в градска среда, за тези от нас, които харесваме живота в градска среда. Канген ионизатора наистина е средство, с което ние можем да се защитим, да останем, нали, по-дълго време здрави, адекватни и той си се самоизплаща, когато го използвате редовно. Така че това от мен за сега и до нови срещи!